Здравейте, зрители, и добре дошли на финалният кръг от есенния дял на първенството. Много тежък и дерби на този кръг е предстоящия двубой на Велтинс Арена. Миньорите посрещат Алемания Ахен у дома. До момента те имат само негативна серия срещу тях, всъщност нямат победа. И да се надяваме това да остане през миналия сезон. Тук Ахен спечелиха с 1-3 и то при много, много убедителна игра. Сега ще видим обаче дали нещата ще отидат вече към 13-та победа за този полусезон, което ще е абсолютен рекорд за Ахен. Дори в втора Бундеслига не бяха постигали 14 точки. 4-2 трима за домакините. Ферман, Кастро, Пападополос, Замбрано, Ескоедро, Анан, Треш, Мориц, Холдби, Скелбред и навърха атаката голмайстора с 9 гола Прато. Алемания Ахен 4-2-3-1, вратата Трап, пред него са Фалкенберг, Мустафи, Девито, Курцава, Битенкурт, Страсер, Ларсън, Лайтнер, Тонев и Мариф. Същия състав. Естествено с промяната на Битенкурт, тъй като той беше малко по-изморен срещу Дортмунд и трябваше да влезе като резерва, тъй като нямаше много сили. Така, сега Мърфи към Лайтнер. Често казано, малко се притеснявам. Само да видим какво ще стане тук. Лайтнер сега с шут. Така, притеснявам се, защото Ферман, знаем, е много добър вратар. И определено ще бъде много трудно. Сега Мърфи се забави с паса си. Мисля, че Ларсън се откри. Иначе доста спекулации в момента край Ларсън. Направо. Може би има интерес и от други клубове. Едно се знае. Той ще продължи да играе в момента в Ахен като титуляр. Пасата сега към Страсер, мисля, че няма абсолютно никаква засада. Ето, видяхме навлизащия Тонев. Папатополос, Тонев сега! И Ферман, ето. Ето е класата на Ферман сега. Лошото при тези двубои е, че една грешка може съвсем да отвори пътя на Леверкузен или Байер Мюнхен. Отби сега. И Палкия Бек успява да се справи с тази ситуация. Много бих искал да се стигне до контратака за Ахен. Знаете колко са бързи само футболистите на Ахен и точно това става в момента. Виждате, че Тонев продължава да напредва. Дано Лайтнер да изостане малко, много, много късно обаче. Удар сега на Лайтнер! И за жалост не беше в очертанията на вратата. Иначе на върха на голмайсторите в тази дивизия, в Бундеслигата, отново излезе Мърфи. И сега Мърфи със страхотен пас към Лайтнер. Той шутира! О, много само изпълнение на Лайтнер. Това не е добре. Още един пропуск. Сега Мустафи с голяма груба грешка. О, за това не може да бъде. Наистина не може да бъде. Трап сега с страхотно спасяване. И ще да е наистина много несправедливо, ако сега домакините бяха повели отново, защото се сещате, може би, и през миналия сезон беше абсолютно същото. Анан сега. Девито не си много силни мачове прави. Въобще не се поколебава играча. Сега страхотно навлизане на Мърфиш. О, Замбрано с толкова важна намеса. Само да нямаме нещо като контузия. Трап трябва да излезе. Прави го.
Уайтър към Мърфи. Мърфи ще стигне топката. Ще шутира. Уайтър сега. 1-0. На правилното място беше Уайтър. Е, най-сетне. Отново обаче Ферман показа класата си и не допуска гол от първия удар. Прато, о, много трябва да занимават с Прат футболистите на Ахен. Уайтър към Ларсън сега. Удар на Ларсън, завиж сега. Мърфи не успя да стигне до топката. Тонев подава към Уайтнер. Ларсън сега с шут. И това не беше ли ръка? Тонев сега подава към Мърфи. Разиграва се футболистите на Ахен, удар на Страсер и доста, доста лошо изпълнение. Виждате, 1-9 с ударите. Няма лъжа, няма измама. Картофените бръмбъри показват много, много добра игра. И в момента футболистите на Шалке трябва да направят нещо, не знам аз какво, за да заслужат. О, удар сега! Мисля, че на Тонев. Не знам, просто сега всичко друго, освен водене в резултата на Ахен, би било нелогично. Така и завърша първата част. Шалке, Алемания, Ахен 0-1. Много силна игра на картофените бръмбари. Ако не се лъжа, вече има 10 удара, което си е направо разстрел. Не знам защо на Велотин с арена. От миналия сезон насам Ахен имат толкова добра успеваемост. И по-добре да е така. Ето го ударът на Тонев. Ще си видим вече през втората част. Ето я и нея. Доста въпросителни сега и на зимата ще видим. Може би... Оф, Ларсън, само да кажа, докато не съм забрал какво прави този човек, бе. Този човек направо се раздава на максимум в момента. Е, бите, който не спя да ми е пред Замбрано. Не му мина номера. Така, шанса за Ахен, Замбрано. О, това не беше ли връщане на вратаря умишлено? О. Така, доста въпросителни. Първо, кой ще е есенният шампион? Кои отбори, Дортмунд или тимът на Хановер ще бъде в топ 6? Какво ще стане с Кайзер Слаутерн? Ще вземе ли една победа поне до края на... Тоест през този кръг? Какво става с отбора на Вердер? Също мисля, че точно Вердер играят днес също Кайзер Слаутерн. Хикса направо би бил самоубийство и за двата отбора. Следата позволява доста груба игра срещу Мърфи. Не знам защо така. Сега. Уайтнер е... Дуспа! Да, Дуспа! Дуспа за Ахен. Скилбрет я извършва. Мисля, че е напълно заслужена. Уайтер се опита да подаде към Тонев, но беше възпрепятстван. И явно играта изобщо не е била чиста. Прато напуска. Дракслер за Марика също. Вау, офанзивните играчи на... Шалки се тръгнаха удар на Уайтер и резултатът е 2-0. Страхотно, страхотно.
Дракслер е един от играчите, с които Ахен би искал да се здобие, но дали това ще стане. Сега ще го видим в игра. Всъщност, нека да запазим играчите си, викам аз. Айде, например, Ларсън да го запазим за матч с Аугсбург. Този матч изобщо не трябва да се подценява. Може би Бьорвен ще вкарам на негово място като дясно крило. Ще излезе също така и Лайтнер, може би и Мърфи. Ще бъдат нужни тези играчи на Ахен. Но Шалке определено днес не показва добра игра. Анан сега. Драксвер атакуваш халф, само да кажа. Това направо би бил страхотно попълнение, но... е твърде скъп и... поне до момента Ахен не разполага с такива финанси. Марика към Анан. Браво на Остафи. Драксвер, страхотен пас към... Марик, ако не се лъжа. Дърмен сгреши с паса. Тотално. Драксер обаче греши сега. Битенкурт тръгва. Как се взаимодействат сега Мърфи? С Бьорвен ми е интересно. Така, топката е в Страсер. Той центрира на втора града. Драксър веднага се спас към Марика. Оу, груба грешка. Защитника на Ахен. Мориц. Браво на Курцава. Бремен повежда срещу Кайзер Саутерн. Ето може би един от отговорите ги получихме. Страхотно спасяване на Трап и засада. Засада. Последна смяна, Банан влиза на място на Анан. О, да, так. Така, Лайтнер напуска. На него място ще играе мой. И също така... хайде, Страсер, защото явно такива много се уморил. То не ще играе 90 минути. Да видим и дали ще се запази традицията, ако бих могъл така да го нарека, след като влезе мой, веднага да стане нещо интересно. Мърфи продължава да владее, подава към Страсер, но да стане точно. Треш. Девито демонстрира наистина много добра игра. Наистина. Тук Мърфи не мисля, че ще стигне топката. Точно така. Допус. Морец. Битенкурт със страхотно заставане. Кастро. Морец. И отново грешка на Драксвер. Тотално падна морала на Шалкин в последните минути, 0 на 2.
страхотна победа с двата гола на Лайтнер. Много важни с оглед на неговото развитие, естествено. И така, месецът в първенството завършва успешно. Сега обаче няма време за празнуване, защото Ахен имат много-много важен двубой. Тъй като, знаете, борда на директорите изисква Ахен да се класира поне на четвърт финал за купата на Германия, а сега осмина финалите срещу Аугсбург. Не мисля, че ще бъде толкова лесно. Да, вече Ахен са успявали да ги отстранят. Отново на Тиволи с 2-0, но мач с мач не си прилича. Дано Ахен да продължи със страхотната форма, защото това, което демонстрира, е просто впечатляващо. Първата част Ахен бих могъл да кажа, че изпуснаха Шалке. За повече голове. Ето гола сега е на Лайтнер. С 2-0. Така. 9.60 оценка за Лайтнер. 7.30 за Мърфи. Нещо друго интересно. Над 7 нямаме. 2 на 10 са ударите, общото 2 на 8 в очертанията, 49-51 въде на топката и един корнер в полза на Шалки. И така, Боруси и Мехенгладбах победиха Хановер, жалко за Хановер наистина, точно последните два кръга се издъниха. Херта загуби от дома от Кьон с 1 на 2, Штутгарт, Байерн 1 на 2, Бохум, Фрайбург 1 на 1. Вольфсбург победи Леверкузен с 3 на 0, голяма изненада наистина и това от една страна е добре. Хофенхайм продължава със страхотната серия, този път 0 на 0 като гост на Дортмунд. Шалка видяхме Алеманяхе 0 на 2, Хамбургер Майнстер 1 и Вердер победи Кайзерслаутен с 1 на 0. Така есенният първенец, това е непобеденият за първият за този полусезон отбор на Байерн Мюнхен. 41 точки, толкова също е и Алеманяхе за пръв път постига толкова много точки през първия полусезон, между другото в най-добрия си сезон. Втора Бундеслига бях с 40, ако не се лъжа. С 37 е тимът на Леверкузен, 34 за Хамбургер и цели 6 точки по-надолу е тимът на Шалке, след това е Дортмунд. Хановер, както ви казах, отново изпуснаха своят още един шанс. Штутгарт, Хофенхайм, Кьолн. Тези отбори така направиха добри мачове през първия дял от шампионата. Ето, че могат да се чувстват малко по-добре на почивката. Иначе ето Волсбург се изкачиха на 11-та позиция, след това са Фрайбург, Борусия Мюнхенгладбах, Вердер малко така дръптаха нагоре, Майнц 05, Херта, Бохум и накрая е тимът на Кайзерслаутерн без победа и дори не успяха да вкарат 10 гола, направо голям срам и с най-лоша защита на всичкото отгоре, заедно с тимата Херта. Така, следващия матч е срещу Аугсбург. Няма какво да говорим. Търсим задължителна победа. Ето го. Състава ще бъде малко изморен. Ще започна с него, естествено. Само ще се меня, между другото, Берарди ще пусне, защото той се оплаква нещо в момента. И Тайхар ще започне. Може би Овело също така. А на мястото на Тонев, може би ще разчитам на него като резерва. Деца вика ударната ми сила ще бъде той. И до тогава!